Ето първо излизаме и царя е... Гледайте какъв е царя. Царя на пътищата, царя на всичко. Ето това е царя. Гледайте джантите. Гледайте. Виж какви са красиви. 18-ки. 18-ки са. И мама и тати идват. Мама и тати идват. Сега влизам. Тати! Влизаме. Много е тегаво да отвориш вратата. Опа! Не сме вътре. Сега ще отворим едната. Дали на сама? Чакай, бе, Ще каки. Много е вкусно. Това е най-вкусното на къде. Ето тя каза, защото това е най-вкусното. Как нариша вътре колата? Нарише на риба. Да. То? И другото е, че това е напитка, е много вкусно. И ягодка е. Може след малко да се сладе. И там не. Я на понеделник не е. Ето такива най-много са червените. Браво, Защо всичко показваш? Е така. Хората моите са любопитни. Каква хубава гледка. Уау! Тати, мам, каква е? Това след малко се свършва. След малко свършва и... Чао!